Знаеш ли, че България е единствената страна в Европа, запазила името си и до днес? Знаеш ли, че България няма пленено знаме от създаването си до сега? А знаеш ли кой е хан Аспарух? Знаеш ли, че даваме на Европа една от официалните 3 азбуки – кирилицата? Знаеш ли за българските борци, пожертвали се в името на твоята свобода? Знаеш ли, че благодарение на изключителния си стратегически интелект България побеждава в битки срещу Англия, Франция и Гърция? Знаеш ли, че първата въздушна бомбардировка е извършена от българин? Знаеш ли, че Джон Атанасов дава на света едно от най-значимите изобретения, създавани някога – компютъра? Знаеш ли за песента, която слушаш в момента в изпълнение на Валя Балканска, че е първата песен, изпратена в космоса? Знаеш ли, че професор Димитър Съселов открива най-далечната планета в съзвездието Стрелец? Аз съм горда, че съм българка. А ти горд ли си? Да смяташ националните си достоинства за такива, които превъзхождат качествата на другите народи, е израз на шовинизъм. Но да уважаваш, цениш и изпитваш ентусиазъм от онова, което националната история е издигнала в очите ти, е проява на правомерна гордост. Такава гордост, каквато родителите изпитват от успехите на децата си, на приятелите си. Затова наше задължение е да пазим в паметта си онова, което помага да съхраним достоинството ни на поколения от дълга поколенческа верига. Бъди горд, че си българин и че България успява да променя както и Европа, така и света. Аз съм горда, че съм българка.